главен самотник е Ахмед Муса. Евра, Варан. Много Варан към Погба. Защитника на Реал Мадрид. Патрис Евра. Една атака на Франция, която след и по-бързи подавания си изостия. Погба, Дебюши. Много Погба, Кабай. Евра. Лейс Матюиди. Единствено Оливие Жиру. Централен нападател в този момент. Карим Бензема като атакуващ скал. Подаване към Жиру твърде високо е то. Дебюши обаче Ши разстреля оптимистично, имайки предвид факта, че беше много трудно да се бележи от подобна ситуация топка движение. Но Дебюши реши да пробва своя късмет. Дерешан недоволен от решението на Дебюши. Каква грешка на Джон Оби Микел. Пол Погба. Какво ще измисли Погба? Нищо. Все пак каква грешка на нигерийците. Балбуена. Трима играчи на Франция в наказателното поле. Никой обаче няма там. Йоан Кабай. Балбуена. Кабай. Пол Погба. И наглася той с десния крак топката, подава към Кабай, но и става. Така че играта ще бъде спряна. Неприятна е стиската за Франция до момента. Що се касае до африкански съперници от световни първенства. Франция има 2 загуби от последните 3 срещи с африкански нации. Сенегал 2002 и Република Южна Африка 2010. Днес Нигерия тези вече над половин час игра показва много стабилна игра в предни позиции. Леки колебания в отбраната. Джон Оби Микел при изнасянето може би трябва да бъде по-внимателен, защото на 2 пъти французите можеха да организират контратака. Ето отново тази загубена топка в случай от Емените обаче можеше да доведе до бързи действия на французите. Те обаче решиха да поуспокоят темпото. Погба. Балбуена. Дебюши. Отново Балбуена. Жиру. Балбуена. Затворен от двама Балбуена и първи. Шанс сега за Нигерия. Учени Онати. Много се забави Онати с подаването си. Все пак е Амброуз. Амброуз. Търси Дембинге. Пространство пред Дембинге. Срещу него е Патрис Евра. Молдев. Няма нарушение. Пол Погба. Футболистът на Ювентус, който е желан от Пари Сен-Жермен и Челси. С много сериозна цена. От минимум 60 милиона евро искат Ювентус. Съвсем разбираемо е защо.